Прави се. Може да избягам. Знаеш ли, радвам се, че правим това заедно. Че го правя с теб. Аз също. Някакси дори не мисля, че бих могла да го правя с някой друг. Мислиш ли? Смяташ ли, че дали всъщност въобще е възможно? Не знам. Но можем да пробваме. Страхотно. Остави аз да започна. Заповядай. Господин Георгиев. Господин Георгиев. Хванали са ме. Господин Георгиев. Чувате ли ме? Но как? Господин Георгиев. Да! Да, чухте! Срещали ли сме се някъде? Силно се съмнявам, господин Георгиев. На мен ми се струва, че те познавам. Нали се сещаш от онзи тип, дето виждаш някой и не можеш да се сетиш отде го знаеш той е. Или тая. Както казах, силно се съмнявам, господин Георгиев. Аз пък не. Господин Георгиев, знаете ли къде сте? Къде съм? Точно това искам да разбера. Дали знаете? Не знам. Къде съм? Вие сте в стаята. Супер! И какво правя в тая стая? Тук сте, за да си признаете. Мамка му. Нека ви обясня правилата. Господин Георгиев. Правило номер 1. Щом си тук, значи си виновен. Правило номер 2. За присъда не е нужно единодушие. Един глас е достатъчен. Интересни правила си имате. Кои сте вие? Интерпол? Не. С тези правила по-скоро сте ЦРУ. Но защо ЦРУ ще се интересува точно от мен? Далеч сте от истината, господин Георгиев. Невъзможно. Моля? Какво става? Как така си тук? Как така той е тук, а не как така вие сте тук? Звучите така, все едно ме познавате. Познавам те и още как. Как ме хванахте? Това не е важно сега, господин Георгиев. От значение е само да си признаете. Да си призная? А той? Той няма ли да си признае? Господин Георгиев, явно ме бъркате с някой друг. В такъв случай и вие ме бъркате за някой друг. О, грешка няма, господин Георгиев. Вие сте господин Георгиев. И сте убиец. Тук сте за финалната си присъда. Нима. Ти ли ще я изпълниш? Вие сам ще го направите. Само трябва да си признаете. Така ли? За миг си помислих, че ще ме обезобразиш и нарежеш на парченца. Господин Георгиев, ние не сме садисти. Ти ли не си садист? Ти! И все пак не е възможно. Той е...
Ако ти си тук, то тогава аз... Мъртъв ли съм? Да. Тук е нещо като кръстовище. Наляво за рая, надясно. Да. Тук няма леви завои, господин Георгиев. Невъзможно. Ти? Да. Сега си спомних. Значи, вие сте палачите. Те първо ще се срещнете с палачите си, господин Георгиев. Нима има по-лошо и от вас. Просто си признайте, господин Георгиев. Да си призная? Да, аз съм като лаик пред вас. Прост аматьор от предградията. Господин Георгиев, разбирам, че се опитвате да играете някаква игра, да ни объркате, да забавите неизбежната участ. Няма да ви се получи. Тук сме от прекалено дълго време и какви ли не изверги са минали през ръцете ни. 15 години. Моля? От тогава сте тук. 15 години. Нещо се умълчахте. Макар да не знам как измервате времето тук, но явно си имате начин. Каквото и да си мислите за нас, за каквито и да ни мислите, господин Георгиев, уверявам ви, грешите. А и не сме тук, за да обсъждаме нас. Тук сме заради вас. Вие. Но защо точно вие? Защото не понасяме изроди като вас. Това вече е върха на цинизма. Просто си признайте, господин Георгиев. Накарай. Разполагаме с методи, за да ви... О, сигурен съм, че разполагате садистично-маниакално копеле. Никъде няма да стигнете с Ти това... перверзен, извратен изрод! Признай си, мамка ти! Да. О, това вече е друго нещо. Смит? Смит? Какво правиш? Пусни го! Пусни го, Смит. Ние не сме като тях. Не знам какво ме прихвана. Аз знам. Ти да мълчиш! Защо? Ние сме мъртви. От това по-лошо няма. О, има. От тук отиваш на място, което даже не можеш да си представиш. За такива като теб, то е... Като нас. Такива като нас. Ако си целял да ме бесиш, успя. Всъщност, това май няма да е добре. Да. Добре. Убиец съм. Щом съм тук, явно съм такъв. Убил съм 5 души. Последните от които 2 деца. Калоян и Татяна. Какво? 2 деца? Да. Калоян и Татяна.